Здравейте! Предлагаме на вашето внимание нова оферта за Seat Leon. Бензинов автомобил, нов внос, в отлично техническо състояние. Пак подчертавам, колата е бензин, 86 конски сили, нов внос и много запазена с отлична работа на двигател и стегната ходова част. Повечето предложения на пазара са дизел, тази е бензинова. Подлежи на газификация този мотор, без никакъв проблем. Колата няма никакви удари, няма проблем. Ходова част е здрава, вътре е с сервизна книжка. Хубав цвят сив металик. Салона е много поддържан и запазен. Никъде няма скъсано или захабено. Предлага се лизинг към този чудесен автомобил. В момента разполагаме и с други атрактивни бензинови автомобили на хубава цена. За повече инфо на посочения телефон. Желая хубав и успешен ден от автокъща Auto Актив.